и там отгоре голямо скопче. Да, едно червено излезна. Да. Ме въртал долу през перките. Това не се да излиза, брат. Чакай, че ли му е това? Фана, Това да бедрате. Много майка. Там много развива, лекичко или не знам. Не. Нека да развива, иначе да изправи купата. Развива се, дигама се развива. Ако искаш файн леко с пръстчето шутулата, ама да не ga скъса пък. Няма. Не дърпа, брат, това не дава. Се уморила, няма къде да отива. Так. Фаним, не фаним. Иди зад ми. Голям да бъде. Май по-голям. А? Чай, лекичко. И то хубав. И бах съв филето. Айде, предай се, бе. Да, бе. Искаш вече, ако искаш да спирам, аз да го доварям, а? Да, сега съм на деца. Снимай. Другия почва. Дай, фани, снимай. Иди зад мен съм. И бах тримата на избори, бах майката. Дай се. Колко вътре? Затреба. Вие не кажеш, че за това направя. Ай, това са е 20 кг. И направо се хвана жута. Ох, и мен брат му, дърпне само кората тако. И за това приказвам. Дай назад, дай. За това добро качество на ромажем. Ай, това са 20 кг. Гледаха, няма да... И брат, направо не си чувствам ръката. Що, и ти може? Да, затримате. Да, право. Това ти е... Тук да му съберем вида. Да, това е. Виж, това дед беше на гумата, мана свойства фалягата на гумата. Че го фърлих виж къде отиде. Мястото хубаво. То може и такова да ти ударило. Какво прави хората? Ще да навива?
Това суква, това го върти постоянно. Обаче се е закопчило. Само на артикула трябва да ти ga дам на ти. Кой ги прави? Кой ги прави? Има сега една, тя седи горе и захачена. Само трябва да се лакира. Изсъхнала. Чуждата не. Виждам как.